Какво ви мотивира да работите в Седмо СУ Свети Седмочисленици? В Седмо ме мотивира да работя това, което ме мотивира да работя изобщо. Аз съм тук от 20 години и не смятам да се отказвам от тази работа. И това е нещо, което друга професия не знам дали може да ми даде. Това да научи един човек на нещо, дори малко, и той да си го спомня след 20 години и да каже: помните ли като говорихме за любовта, ми е достатъчно. Пред какви предизвикателства се изправяте като учител? Предизвикателството винаги е нещо, което е субективно. Предизвикателство е да се справиш със себе си, да не реагираш първосигнално, да разбереш другия човек, да разбереш, че той може би има нужда от време, за да те чуе това, което му казваш. Кои са вашите 7 думи за седмо училище? Първата дума е смелост. Да работиш в училище, което е на 145 години, е смелост. Сърце. Това е думата, която е най-важна за всяко едно нещо, което човек прави. Урок няма как все пак, аз съм учител. Думата сътрудничество съм си написала, защото работата в училище е работа с други хора и ако не умееш да ги накараш да работят с теб, нищо не става. Написала съм си думата екип. Училището, в което работя, има уникален екип. Вдъхновение. Всеки ден аз ставам с идеята, че отивам да свърша нещо важно. Моята последна дума е любов. Защото в живота човек трябва да се ръководи от нещо. Какво ви мотивира да работите в Седмо училище? Съдбата като че ли ме изпрати на това място, защото аз лично преценявам, че има някаква връзка с моето минало и с моите предци, защото професор Йосиф Ковачев е един от първите ректори в Софийския университет и очевидно, че и моята съдба е такава да обучавам поколения. Колкото до това, доколко Седмо е променило живота ми, ами да, естествено, няма начин това да не се случи. В личен план някак станах по-подредена и повече си планирам нещата. Тоест, като че ли победих дори някои от страховете си и това се отнася и до моите учители, защото любопитството към живота, смелостта да навлезеш в живота, да не се страхуваш, да опознаеш всичките му върхове и спадове, да не се свиваш някъде от страх, защото може да се провали някакъв час, да не се получи, може да има някакъв скандал, може някой да те нарани. Това в никакъв случай не трябва да плаши младите учители и аз лично съм се опитвала да се справя с тези мои притеснения. Това е промяна. Бихте ли споделили за любими срещи с учениците си? Бих откроила срещи с Марин Будаков, светла му памет. Една от най-известните му стихосбирки е Битката за теб. Учениците действително проявиха много голям интерес към неговата поезия, задаваха му въпроси свързани с детството, но и с периода, в който човек усеща по друг начин живота и когато вече има и някакви разочарования и някакви въпроси, на които няма отговор. И другата среща, която така също беше много мил спомен за мен и за моите ученици, срещата с писателя Георги Господинов. Имахме късмет ние да представим книгата му "Физика на тъгата" преди премиерата в НДК. Кои са вашите 7 думи за Седмо училище? Аз много харесвам този ваш избор, защото 7 като цифра означава и съвършенство. И има много голяма символика. Но ми се струва, че седмицата трябва да обединява всички нас, да се стремим към съвършенството, наистина. Съобщност. Ние всички сме една съобщност. Другите са малко по-популярни. Светлина, разбира се, Седмо училище, светлина, слово, познание, мъдрост, защо не.
да кажем, послание, духовно послание, може би преди малко стана дума за това, духовно послание на предците и, да кажем, вечна младост, безсмъртие. С какво ви зарежда работата в училище? С положителни емоции. Защо? Защото работата с децата за мен е удоволствие. По време на ваканциите, това съм го казвала нееднократно, не обичам да съм в училище. Защото коридорите са празни, класните стаи са празни. Това, което прави училище, това сте вие. И работата с вас ме зарежда положително всеки ден. Как избрахте да се занимавате с биология? Това, че биологията е най-хубавия предмет, го дължа на моята учителка по биология, която ми е преподавала 6 и 7 клас. Тогава биология се учеше в 6 и 7 клас. Другарката по мое време, сега госпожа Роза Йорданов, в 108 училище. Дано да е жива жената. Всичко дължа на нея по отношение ориентацията си към този прекрасен предмет. Какво е за вас 7 училище? Уважение към историята, към това, което представлява училището като цяло, към образованието и възпитанието, което получават нашите ученици. Уважение и поклон. Това е нещото към така, което ми се струва, че всички и колеги, и ученици трябва да изпитват към себе. И любов, разбира се. И любов. За мен това, че преподавам в 7 училище е една уникална привилегия. Не знам как е за другите колеги. Наистина е привилегия да преподаваш в 7 училище. Едно от най-старите и най-уважаваните училища в София. С какво ви плени музиката? Когато сме малки, родителите избират нашите занимания. Добре е, когато това се основава на интерес на детето или някакъв талант. Аз от малка съм започнала да пея и в училище, и в детския хор, да свиря на пиано и моят живот, моят свят е била музиката. Как избрахте учителската професия? Когато завърших музикалното училище, исках да работя с деца. Да ги уча да пеят, да ги въведа в необятния свят на музиката и да ги науча да чувстват, да бъдат по-емоционални. Кои са вашите 7 думи за 7 училище? Моите 7 думи са съдба, късмет, професионална гордост, приятели, призвание и емоции. А това, което бих избрала, е съдба. Какво ви свързва с 7 училище Свети Седмочисленици? Целият ми живот е свързан и е преминал в 7, като дете, чиято майка е била учителка в 7, като ученичка от 8 до 11 клас, като преподавател по химия от 1993 година и винаги през този период имал вълнуващи и интересни моменти. Какво е най-голямото предизвикателство пред днешната образователна система? Най-голямото предизвикателство, според мен, пред днешната образователна система е свързана с адаптирането на учебните програми, на учениците и учителите към този променящ свят, в който живееме, към новите образователни технологии, към новите учебни програми, които съществуват. И за да може да се осъществи нормалното и качествено образование, учебните програми трябва да бъдат променени. Кои са вашите 7 думи за 7 училище? Любов, живот, призвание, съдба, институция, гордост. Кой е любимият ви елемент в преподаването? Много са елементите на преподаването и много зависи как ще тръгне урока, много зависи от класа, от настроението на учениците, на учителя. Не мога да кажа еднозначно кой е любимия елемент,
Може би най-голямо удовлетворение като учител получавам, когато видя, че учениците срещу мен мислят, правят интересни анализи, разсъждават, създава се една дискусия, изразяват лично мнение, независимо дали на мен ми допада или не, но когато е аргументирано, аз винаги го приемам и изключително ценя човека срещу мен, личността. Как ви посрещнаха като учител в нашето училище? Много добре. Аз дойдох естествено притеснена, но съвсем искрено срещнах колеги, които дори не ме познаваха, ме приеха много отлично, бих казала. Веднага се създадоха приятни срещи, приятелства, така че аз не съжалявам. Кои са вашите 7 думи за седмо училище? Седмо е един професионален уют, бих казала, защото аз тук се чувствам уютно. Седмо за мен е минало и традиции. Знаем, че това е една стара гимназия със своите наистина традиции, с видни личности, които са преподавали, които са завършвали. Седмо за мен е една промяна, защото тук всичко се случва и динамично. Седмо, преди всичко, аз мисля, че е бъдещето и успехите, защото бъдещето това са успехите на нашите ученици, успехите на нас, преподавателите, независимо дали като изява на наши ученици или като професионално развитие. И бъдещето успеха, това са и младите колеги, на които искрено се радвам и смятам, че те са бъдещето също на седмо училище и най-вече, разбира се, учениците. Как избрахте учителската професия? Преди да започна да работя като учител, съм работил доста други работи. Учих история и етнография в Софийския университет, т.е. етнология. Започнах педагогическата си практика и там открих колко добре се чувствам, ако мога, освен да върша някаква работа, то да съм хем полезен на учениците, хем да се занимавам с нещо, което си ми е хоби, именно история. Имали ли сте запомнящи се преживявания като учител? Много са. Много са. Всяка екскурзия става по-запомняща се по една или друга причина, дали ще е за добро или за лошо. Печелили сме награди, ходили сме на състезания, известно време координирах проекти по Еразъм Плюс, там имаше много незабравими моменти с колеги и ученици от други училища. Всеки един ден в училище може да донесе много динамични моменти, които да са запомнящи се. Това по принцип е динамична работа. Бихте ли описали какво е седмо училище за вас? Седмо е образователен опит, седмо е голямо училище, седмо училище е спомен за всеки един, който е бил в него по един или друг начин. Път като нещо, което се случва, като нещо, което може да изгради едни добри навици за учене, за търсене на успехи у самите ученици и е предизвикателство за самите учители, които се радват, че работят с интересни хора, характери, ученици. С какво се отличава вашия метод на преподаване? Опитвам се учениците да разберат това, което трябва да им обясня, като го обяснявам на съвсем достъпен език, целя да е на достъпен език и винаги ги гледам в очите, за да разбера някакси по тия очи, те разбират ли аз какво им говоря. Шегувам се доста често, правя някакви асоциации, използвам някакви знания от други науки, доколкото имам. И по този начин се опитвам да направя часа интересен, полезен и материала не е толкова труден. Как вашата личност влияе на начина ви на преподаване? Надявам се положително. Влизам при учениците, винаги усмихната, докато не ме ядоса някой. После обръщам и почваме наново. Предпочитате работата ви да е лесна, но скучна или трудна, но интересна? Лесна и интересна. Защо?
Ами лесно. То всъщност учителстването не е толкова трудно, стига да си отдаден. И учениците да искат да знаят и да могат. Интересно винаги е 26 или 7 ученици в клас, винаги са предизвикателство за нас. Кои са вашите 7 думи за седмо училище? Традиция, общност, младост, успех, любов, талант и упоритост. А ако можехте да се върнете назад, бихте ли избрали същата професия? Обожавам работата си и със сигурност бих я избирала отново и отново. Това е наистина нещо, което ми идва отвътре да правя с огромно удоволствие. Енергията, която се обменя по принцип измежду учител и ученик, за мен е нещо, което много ме зарежда. И ми дава страшно много енергия и по принцип ме кара да се чувствам доста жива. Кой е най-вълнуващият ви спомен в седмо училище? Определено е моментът, в който взаимно с моя клас в момента, 12 Б, разбрахме, че ще работим заедно и аз ще бъда класна. И в момента, в който се видяхме и разбрахме, че ще работим заедно, беше изключително специален момент за мен. И наистина винаги ще го помня, защото това ми е първия клас. И всеки един от тях има много специално място в сърцето ми. И много, много се гордея с тях. Много си ги обичам. Кои са вашите 7 думи за седмо училище? Бих избрала енергичност, динамика, толерантност, разбиране, работа в екип, умиление, определено умиление и призвание. И мисля, че избирам призвание. Защото съм открила, че това е моето нещо, което в момента, в който преподадах първия си час, ме грабна и създаде в мен една такава любов към преподаването, която държи ме и до ден днешен и със сигурност ще ме държи и за в бъдеще. Какъв съвет би дала на себе си като тинейджър в гимназията? Като на себе си, даже и сега си го давам този съвет, да следвам целите си. Да не се отклонявам от пътя си, който съм начертала, може би от 12-13 годишна. Знам какво исках и да вярвам повече в себе си. Кой беше любимият ти предмет в училище? Любимия ми част беше историята. Кандидатствала съм с история, обожавам този предмет. Много си харесвах учителката по история, която вече е пенсионерка, доколкото знам. И първия път, когато влязах в това училище и в кабинета по история, беше различен от всички останали. Имаше кожени столове и се чувстваш като голям човек, не като осмокласник, който за първи път влиза в различно училище. И чувствах се наистина голям и значим. Някакси ситуацията, в която госпожа Михайлова ни поставяше, беше различна от всички останали часове и ме накара да заобичам историята. Много обичам българска история. Thank you.